бил. О, да! Помните ли колко грозен беше като се роди? Един ден той ще трябва да управлява кралството ни. Ще станем за посмешище. Съвършено сте права. Внимание, внимание! Пристига принц Рике! Честит рожден ден, Ваше Височество! Пожелаваме ви да сте жив и здрав. Да сте все така интелигентен. Пожелавам ви да разширите зимите си. Пожелавам ви да сте все така... Как беше думата? Точно сега нещо ми обягна. Да сте все така благороден. Да сте все така обаятелен. Благодаря ви. Благодаря на всички, че ме удостоихте с вниманието си. Боже, Боже, видяхте ли го колко е грозен? Същинско чудовище! Ай, сам на 5 години! Представете ли се го като стане на 20? Забравих да ви кажа най-важното. Вечерята е сервирана. Вечерята! Оха, от кога чакам! Цяла седмица пазих диета заради този ден! Дюбрите са за мен! Аз пък искам пастата са на нас! Към масата! Ама какво им става на тези хора? Държат се като луди. Щяха да ме смачкат. Ако само можеха да се видят отстрани. Като хищници са. А уж имам рожден ден. обектите са още много малки. Явно ще трябва да изчакаме. Енергията ни е на критично ниско ниво! Трябва незабавно да превъртим времето напред и да ускорим процеса!
трябва да упражнявам певческия си апарат. И с какво смятате, че заслужавате сърцето на нашия крик? Всяка сутрин ще го събуждам с моята любовна песен, ще му пея на закуска, за добро настроение през деня, ще му пея на обяд за добро храносмилане, а след вечеря ще му пея за лека нощ, а докато спи, ще му пея моята любовна песен. Не, през нощта ние спим. Аз не мога да спя, когато съм влюбена. Но вие още не сте ме видели. Как Нямам може да сте влюбена в мен? Нямам търпение да зърна вашия прекрасен. Ами, ето ме. Какво направихте? Вие убихте изкуството в мен. Вие убихте любовта ми. Вашата любов живее само в изкуството. Да се изпеем с Богом. С Богом! Следващата кандидатка. Добър ден, Ваше Величество! Аз съм вещица и мога да направя каквото поискате. Мога да ви направя най-щастливите, най-богатите. Че ние сме най-богатите. Тогава да наблегнем на щастието. Ще прогоня всяка тъжна мисъл от главите ви. Да, малко сме тъжни, че принцът е самотен. Затова съм тук. Принце, приближете се. Повече магия, отколкото предполагах. Как смеете да обиждате нашия трике? Не ме прекъсвай! Така. Нокът от прилеп. Мъх от молец. Снимка от жаба. Един скакалец. Нека да опитаме. Крем, брюле за следобедна закускица и свински
Жената е най-важната част от семейния живот. Гладен мъж, празна любов. Страхувам се, че живеем в различни светове. Аз се интересувам повече от духовна храна. Ма какви са тия измишлотини? Аз такива рецепти не знам. Пък и с злояди хора като вас не се занимавам. Хайде, че ми загоря суфлето. Пуп, пуп, пуп. Следващата разказва. Почакайте, аз още не съм ваш. Ей, никак не обичам да ми противоречаш. Извинявайте, уважаема. Не си извинен. Принце, елате веднага тук. Да не дойда аз, защото ако дойда аз... Моля ви се, какво искате да кажете? Нямам време за губене. Дошла съм за принц. И няма да си тръгна без принц. Иначе ще се ядосам. Ама, вие вече сте ядосана. О, още не сте ме видели ядосана. Вие всичко ли решавате с сила? Всичко винаги работи. Хайде, идвайте. Няма. Погледни ме в очите и опитай пак да ми го кажеш. Ей! Обаче народът е казал: на сила хубост не става. Тук съм безсилна. Не ме изпращайте. Следващата кандидатка. Аз искам истинска любов. Рики, очакай! Ти си виновен. От малък не споделях нищо с нас, защото ти не го предразполагаш. Не ме прекъсвай! Скъпи! Къде отиваш? Върни се! Защо бе? Принцеса Жизел не се появи на конкурса. Според приказката, кралят и кралицата смятат, че грозният принц е недостоен за тяхната красива дъщеря. Трябва пак да се намеси. Сега е момента за среща. Нужно е подходящо място. Бар? Не, Дискотека? не, Интернет? не! Намираме се в 19 век. Гориста местност. Генериране на флора. Нещо липсва. Нужна е подходяща атмосфера. Генериране на фауна. Пинг. Само вие така си мислите. Вие? А всъщност
съседно кралство. Благородник? Но защо не се покажете? Моля ви, покажете се. Моето лице не е достойно за вашите красиви очи. Но за мен красотата няма никакво значение. До сега тя не ми е донесла нищо добро. Да, защото вашата красота е ослепителна и никой не е посмял да погледне отвъд нея. Госпожице! Да? Госпожице! Да? Госпожице, мъдрите хора казват, че най-ценното от човека е невидимо за очите. То може да се види само със сърцето. Колко мило! До сега никой не ми е говорил така. Колко мило, за сега никой не ми е говорил така. Но защо не се покажете? Моля ви, покажете се. Ето, нали ви казах, че съм грозен? О, извинете, бях груба и ви обидих. Видяхте ли колко съм глупава? Вие не сте глупава. Аз съм си грозен. Не, аз съм глупава. Не, аз съм грозен. Глупава. Грозен. Глупава. Грозен. Глупава. Пик. Те двамата до кога ще продължават така? Защо при хората всичко става толкова трудно? Орисията! Пик! Знаете ли, аз съм орисана да направя красив човек, когато обикна. Аз съм орисан да даря с разум равен на моя, жената, в която се влюбя и за която се оженя. И може би това сте вие. Вие! В такъв случай бих искал, т.е. вие трябва да искате. Бихте ли желали? Май трябваше да съм на колени. Сигурно изглеждам толкова глупаво. Сега като се замисля, сте толкова очарователен. Ето, случва се! Аз мисля, Уважаема госпожице, за мен ще бъде чест, ако пожелаете да се омъжете за мен. Съгласна ли сте?